Имало едно време, в сърцето на едно далечно кралство, мила кралица на име Ева. В една зимна сутрин, Ева седнала до прозореца на покоите си и започнала да плете. Без да иска, тя обола пръста си и от него се отронили три капки кръв. В този миг, кралица Ева си казала: Благословена бих била да ми се роди принцеса, с коси черни като абанос, устни червени като кръв и лице бяло като сняг. Така и станало. Цялото кралство празнувало раждането на малката принцеса, която кръстили Снежанка. Но щастието не било писано. Дни след раждането, кралица Ева се споминала, а кралят се оженил повторно за жена на име Гримхилд. Красива, но студена жена, която станала мащеха на Снежанка. Гримхилд имала вълшебно огледало, което питала всеки ден коя е най-красива на земята. И докато то отговаряло, че това е тя, ревността й не била опасна за Снежанка.